Продукт с еднократно приложение от 50 грама на декар. Ксуриан – 100% натурален биостимулатор. Състои се от щам на бактерията Pseudomonas putida, който увеличава количеството, размера и качеството на плодовете и зеленчуците. Бактерията освобождава хормони на растежа в близост до кореновия апарат и по този начин стимулира развитието на кореновата система. С освобождаването на други метаболити в ризосферата, тя подобрява разтворимостта на хранителните вещества и взаимодействието между почвата и растението. При сечене на разсада, приложението на Ксуриан води до образуване на нови корени, които после може да вкопаете, за да спасите растенията. Ефекти от използване на Ксуриан. По-устойчиви с еднакъв размер и по-високи нива на захар и плодове на отглежданата култура. Ранно плододаване. По-добра жизненост на почвата, богата на органична материя. Предотвратяване на дефицити, увеличаване на наличния фосфор, хлороза. Увеличаване на наличните калий и калций. Фиксиране на азот. Намаляване на стеса. Освобождаване на растежни хормони. Използва се по време на сеитба, пикиране, разсаждане и през цялата вегетация.